Здравейте, приятели! Ето това ще бъде торта ни след, не знам, надявам се, няколко часа. Сега се опитвам да я отворя, като нямам абсолютно никакво Добре, успях. Но това ще... добре. Да не кажа, че ще отнеме много време, но всъщност не е чак толкова зле. И реално, горе-долу, соса, с който ще полеем булатовете, къде аз, е горе-долу готов. И добре, че са готови, защото те не са чак толкова. Баба си мисли, че ще са някакви сухи, ама и ще са окей. Ето, това е сиропа. Да. Трябва да сложа малко това, което сега ще направя. Така. Цялата идея е, това е захар с вода. Сега трябва да сипам една лъжица. Добре, не знам дали стана една лъжица или повече, но малко подля. It's going to be okay. Ако е наред, мисля, че е достатъчно, надявам се. Ако не, просто няма да пием чак толкова много. И сега трябва да направим целия крем за цялата торта. Това са някои от нещата. Ето тези също. Плюс пудра захар. И ще смесим всичко в ето тази купа. После ще ги разбъркаме. И ще почнем да правим абсолютно всичко. Като малко ме е страх, надявам се всичко да се получи добре. Ще е много найс да успея да я отворя. Страхотно успяхме. И сега почваме да слагаме едно по едно нещата. Окей. Почваме да слагаме едно по едно нещата. Трябва да сложим такива сиренца. Те слагат сравнително лесно. Доста самички си се оправят. Няма нужда да ги избутвам. Добре, това не го очаквах. I guess трябва да има и провали. При мен няма как иначе. Добре. Там. Последното. Перфектно. Сега ще си измия и слагам останалите неща. Добре. Сега отваряме заквасената сметана. Като съм взела една голяма плюс една малка, за да е достатъчно количеството буквално. За толкова яко аз трябва сама не става, така че трябва с лъжица да я оправим. Сега слагаме 100 грама пудра захар, като слагам от една отворена, защото мисля, че и ще имаме достатъчно от нея. Няма нужда да отварям втора. Добре, това са 50.
Още малко. Още малко. Добре. Еми... Това не се вижда. Сега. И се отпът. Не е точно на 100, ама вижте е окей. Сега лекичко го изсипваме към цялостната смес. Страхотно. Навсякъде има поделен захар. И сега хващаме да бъркаме. Добре. Бъркането ще е малко... Ще трябва да сложа капак. Сега оправяме миксера. Добре, мисля, че всичко е добре. Слагаме капаче. И вкарваме. Като аз по принцип разбърквам малко преди да почна да въртя и се оправям. Ще ви покажа крайния резултат направо. И сместа е готова. Буквално беше сравнително доста добре се разбърка. Сега тези ще ми бъдат за пробване. И чакайте да ви покажа как изглежда отгоре. Страхотно. Много се надявам реално да ми стигне за цялата торта. Защото трябва да сложа и отстрани, и отгоре, и между блатовете. Направо. Сега, както съм гледала по клипчетата, които гледах преди да направя, да почна въобще да правя тортата, те слагат малко... Добре, пада ми батерията, супер. Както и да е, слагат малко крем в средата, за да може да залепне първия блат. Добре. Не знам дали го правя добре. Дали го правя правилно. В смисъл, опитвам се. Просто петно. Просто, да. Добре. Примерно. Сега взимаме първия блат, който си е залепнал за останалите. Много приятничко. И се опитваме да не го щупим по някакъв начин, защото е супер странен. И го слагаме в средата. Натискаме, за да стане... Не са мазни. Не се личи на клипчето, разбира се. Но да. Цак. И е залепнало. И сега... Всъщност трябва да си измия ръцете. Добре. Донесох сиропа. И сега ще се опитам хубаво навсякъде да залея първия блат. Първо по краищата, после и в средата. Така че да е хубав, да си има
Не знам. Абе да. Просто да не е някакъв сух като цяло. Би било страхотно. Аз между другото нямам никаква представа какво точно трябва да стане, смисъл. Той като цяло блатовете не изглеждаха in the first place някакви гига сухи, но баба и дядо казаха да направя така. Така че го правя. Тук май оставихме малко питънце без сиропче. И горе-долу май, всъщност не знам, ще пролея още съвсем по края, не знам. Десна нямам никаква идея. Мисля, че е добре. Има някаква разлика, реално смисъл. Виждам разлика. Изглежда доста по-напоено. Надявам се да се напоява добре, смисъл достатъчно добре. И забравих откъде почнах. Не знам. Няма голямо значение, надявам се. Така. Това е. Не знам. Надявам се да се е напоил добре. Така. Първо, мисля да сложа сладкото. Като после, може би, ще сложа или... не знам как да го направя. Може би да сложа по края малко. Не знам. Буквално. Нямам никаква представа как да го направя. Защото искам боровинките да мога да ги размажа по блата. А не да са някакви гадни с крема. И не знам как да го направя. Може би наистина е така по края, колкото мога. Ще сложа. И после по средата ще е сладкото, за да стане някакво готино и върху него ще сложа крем. За да мога да не слагам чак толкова много сладко, но да мога да го размажа. И да, май някаква такава ми е идеята. Добре. Направихме ето това. Actually съм доста excited. Смисъл, изглежда добре. Сега само трябва да сложа боровинки. Ето така. Да се вижда. Добре. Сега. Yes! Това беше много яко. Добре, мислех, че съм объркала сладкото, защото не виждам боровинките вътре, но... Уоу! Защо толкова... Това е доста по... не гъсто сладко, отколкото беше предишното. Не знам. Малко почвам да се плаша. Но нищо. Надявам се. Стане добре. Буквално не изглежда чак толкова зле. И реално това са actually истински блатове, не е бисквити, така че няма да стане като злополуката с чизкейка. А и реално сложих крем отстрани, така че аз съм просто мозък. Просто най-добрата. Не знам, много се надявам да стане тази торта.
защото утре идват гости. Много бих искала да стане добре и да им хареса. И да, както виждате, не мога много да мултитасквам. Буквално говоря нещо и като стане напечено, просто спирам, за да се фокусирам. Защото просто е прекалено интенс за моя мозък. Почти го направих. Actually, изглежда доста добре. В смисъл. Обаче проблемът е, че всъщност имаме 3 блата, което е добре. Ако изхъбя по едно сладко, което е доста actually, на един блат, помежду блатът си, ще имам, да, 2 сладка. Това е добре. С другото в момента си подпирам телефона. Така че, знаете, още една моя малка тайна, което много nice. Така. Actually, изглежда доста добре. В смисъл, буквално, ако блата беше още по-голям, в смисъл по-дебел, и само така ще да изглежда доста nice, actually. В смисъл, The Precision обаче просто next level. Nice. Много nice. What? Giga nice. Ох, цапах се. Както ли? Ето. Това е резултата. О, мага! И... Опа. Това не се случи. Сега слагаме кремче отгоре. Като имаме доста, така че няма да жала. Ох, толкова вкусно изглежда. Много се надявам да стане вкусно. Actually, в смисъл, буквално изглежда страхотно. What? Ням. И реално този път не го направих чак толкова гига сладко кремчето, което е nice, защото реално има сладко. That is so satisfying, bro! Fuck yeah! О, да. Ням. Зализваме всичко. За да е едно цяло. Което реално actually няма да се вижда много, така или иначе, защото ще сложа отгоре втория блат. Но we must be professional. Oh yeah. Мънъслей. Толкова съм доволна. За буквално. Изглежда уникално. За да. И сега слагаме следващия блат, като отново трябва да се опитам внимателно. Много внимателно да го отлепя, защото са отвратително гнусно залепени едни за други. И да. Буквално е много странно. Но... Да. Добре. Готови. И плокваме. Малко изпуснах. Чай, какво? Този изглежда по-голям от другия. Ха? Why? Why are you doing this to me? Please, no. Обратно ли трябваше да ги сложа, защото този изглежда по-голям? Това не изглежда много найс. I don't know. Не знам. Както и да е.
Пак трябва да се мия. Сега отново слагаме много яко. Това сега като е накриво и подлива и излива навън. Трябва да го държа. О, боже мили! Не знам какво да кажа, не знам защо това е по-голямо от другото, нищо не разбирам. Виждам и се ръката, повече отколкото това нещо. Просто ще го въртя. Добре, спокойно, все още не е фейл. Все още не е тотален фейл. В смисъл... I don't know. Наистина не знам какво да кажа. Чуя се дали мога да сложа телефона по някакъв друг начин, така че все да се вижда някакси отгоре. Може би трябва да се питам да го направя по някакъв начин така. Защото би било готино да ме виждате как... В смисъл не само отстрани, ми отгоре как става процеса. Добре, сега... Стига! Само се мажа. Все пак трябва да ходя да се измия. Не може да има мои слюнки по тази цялата торта. Да. Ще се опитам някакси да сложа телефона отгоре, така че можете да виждате, докато я сиропирам цялата в средата. Омага, добре, това е гига якото. What? Буквално малко се вижда телефона, обаче буквално, омага, това е много яко. Добре, че имаме плод. Аз съм толкова щастлива. Омага. В смисъл, малко е тъпо, защото реално би било готино да ме виждате и мен, докато правя това цялото нещо. Но... Боже миле, толкова яко. Ла-ла-ла-ла-ла. Добре. Мисля, че го сиропирах сравнително добре. Проблемът е, че има още доста сиропче. Обаче другия проблем е, че сиропа самия доста сладък. И не искам всичкото нещо да става гига сладичко. Така че, може би това е достатъчно. И сега... Стоп кадър. Сега ще ви покажа целият процес, който правех, който вие виждахте реално отстрани. Който ще е много готино, actually. Смисъл... Мега готското. Буквално толкова яко. Не знам. Радвам се, че се сетих за това. Този уникален начин. Разбира се, няма да гледате само така. Трябва да може да виждате мен. Главен готвач. Така че... Да. Но, къде да я остава тая... Тук ми пречи и кабела ми направо, защото си зарядна телефона. Понеже има малко батерия. Но да. Yes. Много яко. What? Буквално ще видите и как не. Бро. Разбира се, няма как да не оплескам нещата. Както и да е. Продължавам. Не знам какво се случва. Какво не ми е наред. Защо съм такава. Но нищо. Ще се надяваме, че това няма да се вижда. Ще се вижда. Не знам какво да го направя.
Много тъжно. Но продължавам. Ето, like... Why am I like this? Прекалено много бързам, I guess. Не знам какво да кажа. Чувства се дали да сложа и отгоре такива, или да си е бяло и само с боровинчици. Не знам. Малко се довумя още, но ще видим. Може би ще видите крайния резултат сега, защото буквално трябва да отворя много сладко, понеже това свършва. И отново това е с второто, както видяхте, ето тук това. Го оплесках, ама какво направя са, не знам, в смисъл, сори мотори, опитах се, I did my best, ама просто някои хора са си некадърни по природа. Аз не знам дали съм от тях, но определено съм некадърна. Понякога, в повечето случаи. Крема ми доста бързичко почна да свършва рязко. Което не е много найс, защото имам още един блат да сложа. Това трябва да го разтеля добре, за да имам място за отстрани и за блата и нали отгоре. Не знам. Добре. Наплокахме го. Изглежда приемливо. Става все по-гигантско. Като цяло, сега отивам да взема третия блат. И така, него, ако трябва да съм честна, не знам от коя страна да го сложа. Може би ще го обърна. Ето така. И го... Добре, може би не трябваше да го плоквам като палачинка. Но... доста nice. Actually. Доста nice. Добре. И сега взимаме сиропче. И, разбира се, правим... Как не се научих, бе? Пълен идиот. Просто не мога. Ужас. Нищо. Долния блат попива най-много, I guess. Да. Ще ви оставя и ще го направя сама. За да не ви отекчавам, защото вече сте го видели това от две различни перспективи. Окей. Сложихме и сироп на последния блат. Сега слагаме отгоре крема, който имам чувството, между другото, че няма да стигне. Буквално. Не знам, защото остава съвсем малко. И не знам дали няма да трябва да ходя до Фантастико отново. Просто ще трябва да намажа и отстрани, това е проблемът. А остава съвсем малко. Не знам ако това го направя супер тънък крем отгоре. С някаква магия. Може да успея, actually. Сега да видим. Тая шпатула, да, вече казах думата правилно, шпатула е сравнително добра за такива неща, I guess. Да, ако не съм заката отново. Но да, като цяло Nice.
Не знам. Не знам какво да кажа. В смисъл... И много ми тежи, буквално. Толкова ми тежи, толкова ми си мори ръката. Да я държа. Тъпа шпатла. Не знам. Изглежда като да е окей, ама в същото време изглежда като да е малко. I don't know. А не ми се прави ново. Ако така съм честна, не ми се прави наново. Бра. Не. Не знам. Еми да, хора. Много яко няма що. Отивам до Фантастика. Отново. Защото не ми стигна крема. И ще купя малки разфастовки от нещата, които бях купила. И ще се надявам да стане окей. И да ми е достатъчно. Защото буквално не знам какво да кажа. Много фейл. Okay, friends. I got the goods. Так, купих си чипсче. Допълнително. И цветовете изглеждат actually толкова готино. Не знам защо. Небето изглежда готино. Но... Да. Сега се прибирам. Смесвам ги. И да се надяваме, че става достатъчно кремче. Okay. Back again. With another video. Слагаме новите покупки. Отново. Така че да можем да направим ново. Бао. Ще се побъркам. Вече не знам от колко време правя. След малко ще стане час и половина. Нещо бъгнах, не знам. Слагаме и сметанката. В принцип няма да е зле да махна това от тук. Не знам къде да го сложа, долу. Да, добре. Видях къде. Ще трябва да видя колко пудра захар да сложа, за да не стане много за тези пропорции. Може би ще е малко по-малко от 50 грама. Не знам. Ще видя. Ще преценя. Но горе-долу. Окей, приблизително 50 и мисля, че направих кочина, но не знам какво да кажа. В смисъл има пудра захар. Не е баш навсякъде, ама не е като да не е на места, които не се иска да е. Трябва да сложа капак. За мой късмет стана сравнително доста добре. Малко имам чувството, че е по-рядко, отколкото предишното. Но важното е, че е горе-долу, мисля, че същото на вкус, на цвят, разбира се. И мисля, че ще ми стигне. Като цяло трябва да почна да намажа отстрани, като не знам как ще стане. Аз не съм много сигурна, че ще успея да се справя с това начинание, но... Okay, actually, not that bad. Може би малко бад. Но
Не знам. Ще го доизравнявам после. Но да. Хвана. Не знам. Нещо батовете се ронят, нещо ми харесва. Малко странно изглежда. За сега все още. Но се надявам всичко да си дойде на мястото и да стане. Ох, ръката ми още не се дори малко стегнала от това наистина не буквално не знам. Дори аз не знам какво да кажа. В смисъл, на вид не изглежда тежко, обаче ми е тежко. Не знам какво се случва. Малко странно изглежда отстрани, ако трябва да съм честна. Не изглежда много смут. Не знам какво да кажа. В смисъл, в момента се чувствам сякаш правям плочки в баня. Реално. Но иначе ще стане, надявам се. Да, както казах, после ще изравнявам. Добре, успях да я направя. Не е най-прекрасно изглеждащо нещо, но буквално, actually е доста добро. И ми остана още кремче. Сега ще слагам боровинките. Разбира се, няма как да не ви взема с мен в тяхното слагане, като трябва да съм внимателна, да ги подреждам добре. Все пак да има някакво разстояние между тях, но да е естетик. Буквално не е най-прекрасната торта на целия свят, но аз си я направих, така че е good enough for me. Се надявам и за останалите да е реално. И да, не знам. Много яко, ако трябва да съм честна. Надявам се да мога добре да ги подредя всички боровинки. Много, между другото, се чудех дали да не сложа някакви спринкълс отгоре. Ау, ударих се. Но май няма смисъл. Мисля, че ще стане прекалено. Плюс това искам да мога да запиша клипче. Може би ще изглежда прекалено префарцовано. В нещо ме съби много носа, както предполагам сте забелязали. Така, още малко. Това много ме е страх за боровинките да не знам, надявам се да е окей тортата в хладилника, като я сложа. Мисля, че ще стане. Мисля, че на вкус ще е готина. В смисъл, да. Важно е. Защото утре бая гости ще трябва да впечатля. Сега уно мъничко. Так. Перфе. Ай ги сложих прекалено накрая. Но това е. И в средата трябва да си купя някакви готини такива
Цифри, да. Не знам какво говоря. И, приятели, thank you, че гледахте моя влог. Аз нямам какво повече да добавя. Може би ще снимам само как изглежда в кутията, преди да я сложа в хладилника. Но това е. Аз и моята торта. Ами окей, това е готовата торта. И сега я слагам в хладилника и това ще бъде всичко от мен. Тортата е в хладилника. Сега го затваряме и, разбира се, имам да почистя цялата ето тази кочина тук. Но мисля да почистя малко от нея. Да седна, да си почина, да си хапна чипсче, което си купих. Имам да си хапвам и остатък от сос. Така да е крем. Така че thank you for watching. Може би ще аплоудвам и оправям това клипче, докато се чувам. И до нови срещи от мен.